хубаво семейство, щастливи сме. Имам 4 деца, добър съпруг. И благодаря на Бога, че Той ми го даде това, защото Бог дава всичко. Исках от Бога това и Бог ми го даде всичко това. Имам семейство, дом. То от това нищо не искам друго от Бога. Каквото съм искала, Той ми го даде. Първото момче, след това пак момче, 3 момчета се родиха и на четвъртото тя. Много дълго време я чаках и най-сетне тя се появи. Бех много малък, като почнах да мия стъкла по светофарите. Много малък бех. Миех така по светофарите. И оттам преживявах. Скарах си пари оттам. За дрехи. Нямах възможност да уча. Не съм учил. Не съм образован. За мое нещастие. Много бих искал. Имах желание. Но нямах възможности. Учил съм много малко. Нямах възможност да отида сам. Нямаше кой да ме запише. Не знам какво трябва да се купува. Не знам какво що трябва да направя. И един път, два пъти ходих на тия светофари. Видях, че мога да печеля и почнах да печеля. Почнах да помагам на моето семейство, т.е. родители. Виждам, че нямат, аз им давам. Прибирах се от дъжд на вятър вкъщи. Имах детство, което много лошо беше за мене, че майка ми почина. Бях сама и с другата ми сестра бяхме. И ние сами се отглеждахме. Сами бяхме. Нямахме подкрепа от баща ми. И когато станах на 12 години, аз се ожених. Ходих в Самоков на гости при сестра ми. И тя беше там. Запознахме се. Седнах там една седмица в Самоков. След това се върнах сам. И мина се време, един месец някъде. Върнах се пак в Самоков. Говорих с нея. Ние не бехме ни гаджета, нито нищо. Просто е така, любов от първи поглед, както го казват. И говорих с нея. Тя говори с, понеже майка и почина, говори с леля си и по-голямата си сестра. И те съответно са се съгласили. И дойдохме си в София. И се срещнахме с Пламен, оженихме се. И това ми беше детството. Аз не си го спомням нещо вид, добре. При мен е пораснал аз в моите ръце. Аз си пораснах с мъжа ми. Преди живеех в една стая, където нямахме условие, нито баня, нито кухня имахме, но благодаря на Бог, че Бог ме благослови с дом сега, голям дом. Имам всичко, каквото съм искала. Там, където живеехме, нямахме дори и вода, и ток, нямахме нищо. И аз перех на ръце, там на корито. Три деца, така съм ги отгледала, без условие. Носех вода от комшиите, оттам пълних от комшиите ми вода. Но сега си имам всичко. Благодаря на Бога, че Бог ме благослови с такъв дом, да имам всичко.
Когато почнах работа, аз работих без договор, без нищо. И нямах тази възможност. Но когато почнах с договор да работя, казах, че ще си стегла кредит и ще си купа къщата. Както и така направих. Да, имах помощ. Голяма помощ от моите шефове. Тегли кредит, купих си къщата. И сега ще живея щастливо в нея. Имам си вече удобство, пълно удобство си имам. И по-различно е сега от предишния живот. На брат ми съм отдал да си строи зад моята къща, в моя двор, защото виждам, че той имаше къща, но нямаше възможности вътре. Няма ток, няма вода. Лятото е окей, но зимата не е окей. Зимата влачиш като изогонав. Аз го знам от самия себе си, защото и аз бях по този начин. И му казах, ти няма да живееш вече тук. Идваш, строиш си зад моята къща. Както и сестра й. Направиха си, защото то не може аз да живея нормално, а пък той да няма нищо. Реших да дам на сестра ми и на Сашо да си строят в моя двор, защото и аз бях така в мизерия и гледам и те да не са в мизерия и да живеят добре, както аз живеем добре. Много повече братя сме. Много повече братя сме с него. Много. Разбираме се, работиме си заедно. Когато няма, подаваме си, помагаме си. Ние сме затова тук, да си направим добро. Когато гледаш някой, че е в нужда, отиваш и му помагаш. Щом искам някой да ми направи добро, трябва и аз да го направя. Не може добро срещу зло. Любов и разбирателство. Това е много важно нещо. Не в този живот всичко е пари, къщи, коли и тем подобни. Не. Има ли любов? Има всичко. Има всичко. Ние се молиме за храната. Бог да я благослови, да освети храната, да е полезна за тялото. Отче наш, ти, който си на небето, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Дай ни днес ежедневния хляб и ни прости дълговете, както ние прощаваме на нашите длъжници. Не ни въвежда в изкушение, а ни избави от лукавия, защото царството Твое, силата, славата е до векове. Амин. Може да ядеме сега. В този живот всичко съм го, каквото и съм постигнал до сега, съм го постигнал сам. Никой не е дошъл да ме пита, нали, имаш, нямаш, помощ, нещо. Не. Всичко аз. Работя си, печеля си, от каквото имам нужда се снабдявам. Моите деца от какво имат нужда, също ги снабявам и тях, не съм ги оставил. Искам просто те да бъдат изучени. Сега Сашо ще почне 8-ми клас. Записали сме го тук на Цваткарско училище. Искам всичките моите деца да завършат, понеже аз нямах тази възможност да завърша училище. Искам поне те да получават това, което не съм получил аз.